Здравейте, нека днес си поговорим за сърцето и как да го запазим здраво. Не се тревожете повече и се запознайте с омега-3 масни киселини или рибено масло. Омега-3 са полезни и незаменими масни киселини, които се съдържат в храни като водорасли, различни видове мазни риби като треска, сьомга, скумрия и сардини. Омега-3 са най-верният приятел на здравото сърце, тъй като те не само намаляват възпаленията в тялото, но и правят така, че е по-малко вероятно да се разболеем от сърдечно-съдови болести. В допълнение тези свойства на омега-3 правят масните киселини задължителни вещества при възстановяване след инфарктни състояния. Допълнителният прием на рибено масло омега-3 уравновесява мазнините в кръвта, намалява триглицеридите, лошия холестерол и увеличава добрия холестерол. Ако редовно приемате повече калории, отколкото изгаряте, може да получите високи триглицериди. Затова, ако приемаме рибено масло богато на омега-3 всекидневно по 10 мл на ден, е доказано, че сърдечните клетки стават по-силни, а кръвоносните съдове по-еластични. Затова включете малко омега-3 в ежедневния си режим и сърцето ви ще ви се отблагодари. Какъв вид рибено масло да приемаме като хранителна добавка и как да изберем такова, можете да видите в коментарите подолу. До скоро, бъдете здрави и се грижете за вашето сърце.